Дами и господа, добре дошли в нашия втори епизод на нашия подкаст. От начало почваме добре. Аз съм Боян, това е господин Шерлок Здравей. Янко. Аз съм Илян. Янко звучи много по-добре. Така, здравейте! Да. От мен, да. Марва! Гутен Морген. Освен ако не го гледате вечерта. Да. Освен ако въобще някога го гледате. Да. Вие сте просто цъкнали линка. Да, без да искате, така. Заради тъмния огън на гола Сара Джесика Паркър. Демек на ком. Ще направя това тъмнело, да знаеш. С тънката шега. Ти как Да. Ще направя това тъмнело, да знаеш. където един до 2 часа ще говорим за филми, игри, кино, музика и горе-долу който е интересно. Да, и почваме подкаста с обичайния въпрос, какво си правил тази седмица или поне до този момент, господин Сара Джесика Шерлок. Сара Джесика Шерлок ли? Защото отначало изглеждаш като Шерлок Холмс и нямаше откъде да тръгна с шегата за Сара Джесика Паркър. Трябваше да случайна как е. Не. Добре тогава. Аз да ти кажа, истината почти нищо не съм правил тази седмица. Това е много работа, много училище, много смътано нещо такова, да. Да, и еди това последното видео бая. Да, с това смотаното видео не можах да го направя. Последния подкаст 5 дена ми отне да го... Между другото, тук ще направиха ме падна колана от дивана магически и получих мини инфаркт. Ей. Big on, Evil Demon! И да, страхотно начало. Чакам Bioshock Infinite там да излезе. Защото гледах ревюто на IGN там и много ми аресва, така. Много ми... Няма как да сбъркат с Bioshock. Да, не знам, защо не можах да довърша първата. Почнах да играя, стигнах някъде до 1/10 от играта и... Какво, влезе в града? Да, до там стигнах и после отказах. Аз още не съм я превъртял и вчера мислех и се канех, обаче пък желанието ми да играя нещо друго и да гледам някой друг филм наделя над идеята за Bioshock и да. Да, между другото ти гледал ли си едно аниме, казва се Кланът, или какво беше там? Ако му кажеш на японски, да? Кланад. Цл-А-Н-Н-А-Д. Да, знам го, ама знам го смисъл, гледал съм ревюта за него, май съм гледал. Да, аз мисля да си го стига да го гледам, ама иначе това е. От мен. За анимета много добре знаеш какво ще препоръчам. Dark Academy Black първия сезон, Aono Exorcist, Hellsing, мангата на Hellsing, мангата на Exorcist, Bo Exorcist, бързо как е на английски. Z-Man е много добро. One Piece, които се занимава да гледаш всичките 5 милиарда епизода. После ще говорим между за One Piece, колкото и странно да звучи. Игра ли имат нова такова? Разбира се. Естествено. Защото и те имат 5 милиарда игри. Всеки епизод има отделна игра. Не знам, не съм чул чак толкова, както и няма значение, ще говоря по-късно за One Piece, за 5 милиарда игри. Друго аниме Fairy Tail, Death Note. Death Note. Първата половина на аниме. Спойлери, умира и анимето става шитня. Shit, да. Идват двама там заместници, дето едното изглежда буквално като него, обаче с бяла коса, а другото просто е момиче, което... Не знам дали е момиче, всъщност беше някакъв такъв травестит ли беше. По факта мой ще е със спори. Трансполов, да. Да, други хора, те има байко бай анимета. Наскоро излезе едно Demon Queen май се казваше? Кое? Как? Бъде в майката? Бъде го в майката, окей, дай да го проверя. В Anime Database. Не, Demon Queen се казваше, сигурен съм. Demon Quest? Където... бил в майката. Не мога всеки. Един герой стига до пъкала нада, защото земята е завзета от демони. Демони. Усеща си лекия ми английски акцент, както е от демони. Английски акцент. И в момента, в който ти там се казва, че няма крал на Ада, има кралица на Ада, която е по стандартите на всяка японска анимация изключително надарена. Естествено сега. Умствено, нали, да. Умствено, да. Разбира се. Гледа ми очите. И
човека там, героя остава там. То също няма име. Те са казват герой и кралица. Което е изключително добро име, бих казал, за главен герой. Как се казваш герой? Си им си легит. Как кажеш протагонист? И... Ако е антагонист. Гледах само първият епизод обаче. Мърдиш. На кое, на кое? Не се сещам как се казва. Queen's... Demon Queen, Demon Quest, както е. В замунда в несъществуващия вече каталог аниме и го намират. Нещо от вече няма. Смисъл те помага. Няма ли? Да. Пак можеш да потърсиш там аниме в Search Engine. Да ти кажа само косата ти е много красивна днес. Виж колко каза сега, моята коса просто е перфектна. Става за рекламно лице ни на Head and Shoulders, ни на Xiaomi, на всяка жива реклама за шампуан. Между другото да ти кажа, вие имате ли франкофония в такова нещо? Да, уча френски, представи си, най-вероятно имаме франкофония. Да, и ние такова имаме немкофония и едно момиче от нашия клас иска да направи нещо като... Нашите мили си гледали ли си го сериала? Да. Иска да направи нещо такова обаче на немски и каза, че аз ще играя гея. Не знам защо трябваше да ти го кажа, но много да. дълбоко си френдзона, погледна. Да. Идея си нямаш просто. Не повече малък Янко, ти остана блестяща кариера като модел на Head and Shoulders. Да. Чакай, идея си нямаш просто. Но кога направи като косата ми така стана? Смотано. Майка ми взе някакъв нов шампуан и... За тебе. Ти както и да е, за тебе. Предполагам, че само той си правил. Тази седмица, защото аз... Пич имахме по 2 контроли на всеки ден, как Да, коля ти искаш да... И не бяхме те обаче, тъй като съм мързелил копелени учих за половината. И най-слабата ми оценка е 4 по френски, яш ми го. Най-слабата ми оценка е 2 по всичко. Това е много добро. Тей. Да. Аз тази седмица... Аз съм на таблото, да знаеш. Кое е таблото? Нали на 24 май има? Давай. Аз съм по-точно зад таблото, аз го крепя, да не падне. Аз тази седмица играх Дота много, много. Ама много? Сравнително много. Сравнително много, да. И играх Counter-Strike Source с Ипада, който ти познаваш. Ивайло. Да, Ивайло. Играхме Surf и Trix. Надявам се, че знаеш кое е това. Знам сърф, какво е трикс, не съм много сигурен обаче. Трик ще го обясня после. Мога да ви кажа, че съм най-добрият сърфър. Просто всеки скок винаги го правя, никога не падам. Не, такова Не, аз съм играл с сърф, обаче пак с ИПД, обаче на Team Fortress 2 с такива сървъри. На Team Fortress играхме сърф с тебе, ИПД и Гошо. Май да. Да. Давай с Хевито и Меди, където там влизахме в една пусти и ги чакаляхме. Да, както... Вие не знам как влизахте в нашата там... В нашата пустия там, никой не знаеш. Просто влизахме да радвам. Те как не е. Трикс е двама или повече човека на мап, на който трябва да правиш скоци. Нали, да минаваш определени там стени, барикади, глупости, да отключваш врати с бутони. Има, нали, може да се качиш върху на другия, главата е така, да тръгнеш едновременно и да го отласнеш. Може да се качи върху тебе, докато скача да го оцелиш с флашка в краката, защото ти го изблъска на много високо. Да, ние играхме и такова, да. Да, и такова сме правили и общо това е смисъл и там... Точно вие го играхте, аз бях в ъгъла и там рисувах с патрони личеса. И това беше някакво, минахме 2-3 мапа, аз стигнахме до Tricks for Fun, май така не знам, накрая имаш една пустия с някакви платформи като пружини. И ти трябва да фаниш ритъм, де факто седи сколко пружина на пружина, да скачиш догоре. Което, познай господин Professional Jumper MLG 360 No Scopes Everywhere, как го направим. И решихме там да сменим мапа, защото вече 20 минути се блъсках. В горкият. Изключително. Трябва да е трудно да си нуп. Не, че бих знаел. Да, изключително. Каза човека, който получава 1 на 50. Kill Death Ratio. За филми, за сериали изгледах последните 2 епизода на Breaking Bad сезон 4. И е много добър. Както споменах на миналия подкаст, Breaking Bad. Да, аз изтеглих там Breaking Bad и Game of Thrones, не съм ги пипнал просто. Game of
of Thrones мен нищо не много има. Като знам, че историята е базирана по книга, която е базирана по книга. Моля. Книгата е базирана по книга, да ли? за история за Огън и лед. Тя е песен за Огън и лед. Да, ли? Да. Ами всичките 15 книги е буквално Game of Thrones. Аз ги имам. Имам първите 5 книги там. Имам там... Не всеки сезон е базиран на отделна книга. Да, бе, той там е по-помене, ама буквално песен и Огън за лед. Да, да, да. Това подкаст май ще е малко по-кратче, тъй като нищо сме правили буквално. 10 минути говорихме за нищо. 10 минути говорихме само за мене. И нямах контролни. Кой прави като имах контролни? Подкаста преди всичко! Виж кой го каза, ти следващата седмица няма на подкаста, пък подкаста преди всичко. Това е да... Ако умрем, ако ме бъсни, кой какво? Мисля ли с това? Мога да овърдоз учене. Първият човек, който умира от учене, тъй като както да е. Предполагам, че това беше от нас. Довиждане, подкаста. Довиждане, чао, чао! Не, аз не знам, ще си стана. Само ще говориш по... Там само ще говориш подкаст. Ще говоря само за новините. Ще мина през вас. Де факт на 600 км взема лището с твоите теми. Между да ще говоря. Не съществува, само да ти кажа. Ай сега! Не, падна лището с моите теми. Fuck you! Чак затиснаш тази чаша. На най-великият филм. Имам книгите, трябва на телефона си обаче. Какво ще аз гейм всичките, които ти отгоре? Аз не знам как му и да И аз ги нямам там на български. И изобщо. Хари Потър е една от най-добрите поредици. Да, трябва да почна да я чета. Обаче сега пак продължавам там да чета Пърси Джаксън. Втората книга снимах много яка, така е. Не е зле. Това е от мен. Не знам кой очакваш друго да ти кажа. Новина, за която всички и двата му е да говорим, която не е свързана с обстоятелството нищо. Daft Punk пускат нов шибан албум. Иска да кажа, че ти можеш да говориш. Аз съм слушал 2 Daft Punk песни и това е. Добре, Знам само, че са френска група и това е. Францията... И че бяха в Трон. Не бяха в Трон, правиха саундтрака. Да, не, те бяха в Трона. В Опа. Чакай, да го смайка. Не знам, може би. Не съм гледал Трон последния. Камо не си гледа, аз имах толкова големи надежди за тази простия, такова простия се отказа. Това простия се отказа. Не знам. Не съм го гледал. Не беше лошо. Не беше лошо с много. 10-10? Да, 10-10! Парите на почтенска сметка. Ако бяха пернали горила с там някъде из саундтрака, можеше да тичам с табела и заложи гледате Трон всичко. Да, гледаш едни в сини джампсутове, едни сини гащерзони как бягат на Клинт Исвуд. Да. Не, че ето е. Не, той е стайл. Old Style. Те както е, да, пускат нов албум във Facebook някъде. Не знам, имаш някакво малко превю и звучи много като оня стария хор, Daft Punk от 90-те. Дето беше като от анимацията им, анимета им. Интерстела 5000 майска. В смисъл, то хубавия стил на Daft Punk, дето съчетават пънк с рок и хаус. И звучи много добре. Daft Punk, много добре. Единствената африканска група, която става за нещо, според мен. Може би, защото тя е грам френско в тях. Аз много харесвам на Daft Punk и самата идея, че музиката е преди всичко. И те заради така имат 5 интервюта през цялата си кариера, 2 пъти си сваляли маските, брат. Ти гледаш ли Джон Трон? Ревютата или Game Grumps? Не, ревютата. Да. Значи там последното му ревю, което беше преди месец някъде. Да, той изключително често ги прави. Той през 6 месеца пуска половин ревю, не мога да разбера. Той по-ръжи от абсурдет на година пускат първите си. Да. И там има една много смешна част там с един Daft Punk хелмет, извинявам се и моята английска страна прозира, така, с една Daft Punk каска. И там
си я слага и има един супер смешен звук, като си я слага си едно тапа запушваш. И това е, много е смешно, наистина, да. Не знам, защо Чакай, ти го казах. чакай. Пусни си го само ако обичаш, защото най-вероятно ще е простията. Google ефект за Букук. Да, бе. Имах преди да пуснеш шофьорица, ама с ним ще. Окей. Убил момента. Гъфлайна. Ти убил мента. Аз го убих преди години. Като се родил. Мамата! Да. Няма ги. Пак се родих сам. За трети път. Само по сълзава. Тя как се родил само? Обясни ми този феномен. Биологичният процес да се заформиш от въздуха ли? На френски, ако обичаш. Това е пача. Да, ще я кажа, нали, като играхме CS, играхме Трикс и повечето мапове на Трикс са за двама или трима. Закъсня с 5 минути за тази тема. Докато играхме Трикс, влизаха все рандом хора, нали, в сервера има плагин, като влизаш в определена зона и пиши държавата. Баш? Да кажем влезеш в България, пиши еди кой. Сванах! Коректът в България, да. Okay. Влизаха някакви. И те добре, че влизаха на някакви езици, дет знам. Влиза един от Сърбия и почна да го писа на майка, на сръбски. Влиза един от Македония и пише Will you play with me? И аз му пиша No, Batman will play for you from Прилеп, който е македонски град. Почва да се подигравам, че ни краде историята и лефтва. Он е от Сърбия лефна там. След това влиза някакъв немец, какво беше? Не, след това влиза някакъв от Англия, написа ни хай. Ние със си да му писахме How are you doing old chap? And fuck you English swine, Scotsman са бести, нещо такова му писахме. Он е само написал лоу и лефна. След това влезе французин, който каза... Много бе представлявате България, между другото. По-зле се от Крико. Който каза нещо от сорта на Едемуа Веклю Сов, който... Тесно разбрахте, там имаше нещо за багета, за там омлет дю фромаж, нещо чух. Там за... Погодите ми с кока, след който с моя изключителен френски скил успя да го написвам магически. Той е лев там. И да. Общо взето така. И в този трик сървах сега сме само двамата и ние е супер фан. Спомням си като ходих аз в Германия там с коса. Не съм ходил. Имахме там някаква екскурзия и ходихме в Германия и спомням в който град да отидем, се ги псувахме на български. С една хубава усмивка ти казахме здрасти майките да еба и те с усмивка и казват данке и си тръгват. Това дето този... Чакай, всъщност може да направи? Как? Чакай. Де пеля. И всъщност една от госпожите ни беше разказвала отида в Холандия. Пуф паф. Да. Отида в Холандия там на някаква олимпиада или някакъв лагер или Бългов майката забравих на какво бе. И те, две от госпожите са возили в един автобус. И седнали някакви на отзаде. И пред тях две циганки. И нали те говорят на български. И защото е засъл я гледа български цигани. И една циганка някаква дебела така мазна свободна и каза: че вие какви сте ва? Европейски цигани бе! След като ги написала и се изплюва върху тях. Той те е сгонили от автобуса. Нали? И също ни бяха разказали как в Копенхаген, майсто да стана, Денмарк. Има значение Копенхаген. за историята. Приема се за Копенхаген града. Добре. Не е Копенхаген. Чакай, имам карта пред мене. Браво! Това е нашия професионализъм, дами и господа. Мирфо е, бе. Хага. Да. Не, Амстердам, глупав съм. В Амстердам са се... Забравих какво. В един ден в центъра на Амстердам 4 пъти са видяли една българска бяла монархиня с латексова маска на главата. Ти умри в война. Знам защо ме толкова смешно това. Защото е смешно. Ти знаеш, през колко ще да отида да мрежа в война, брат. Ама да са малки. Че, ако аз не слушах.
Защото ако са малки, може да се наглуташ. И накрая ще бъдеш по една. Не защото си има по една, а защото се задушил чрез по една. Благодаря. То подкаст... Нека да сменим темата. 20 минути навътре говорихме за латексови монахини, как човек трябва да умре в война. И как псувахме Всички германци на на български. български. Да. 10. We'll watch every time. Ти. Най-шибано накрая. Теми, ти си първи. Не, аз съм. Не, ти ли? Нека аз да съм първи. Камък ножица хартия. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Режата, първи съм брифман. Окей. Ти. Почваме с някаква рандом простотия. Тъй като за това ще говорим някаква писхата за новата игра от Super Giant Games, които би трябвало да знаеш. Кои? Чай, че не те чух. Super Giant Games. Кажи някоя тяхна игра, може да се Имат сетя. една игра, която е много добра. Която Кажи коя е. 4 дни, нон-стоп. Bastion ли? Да, Да, аз гледах видеото на Тодо Бискът там. да, На... както ти по-ще говорим. Изключително важна новина. Borderlands 2 има някакъв нов патч, който добавя нов герой, който така Крик да Psycho. Как? Я да реша. Крик да Psycho. PSI. Чакай. И... Психо! Да, бе. Де факто ние малките букути с маските в голям вариант. Ти си отворил линка, кажи всъщност какви са скиловете, ще забравя да ги. Чай да ги намеря. Не виждам тук скилове. Чай. Значи той има три дървета там с скилове, както останалите. Герой. Да. Едното дърво е там за повече сила, повече по-силно да удръш. Тук второто дърво е за получаваш повече такива бъфове, колкото повече там демидж получаваш, колкото повече да бият, и там нещо за elemental damage. Ясно. За Poison на Fire. Да, за Fire такива, да. Water, Ice и Не знам, може да Мога пробвам. да ти се похваля, Да? че ако то грабват, никога няма да успеш да направиш описание на крайта. Там едното нали, като прави... Единия имаше Google някаква, не знам. Най-вероятно Имаше две ръце. лице там някакво. Беше облечен като монахиня с латексово лице, нещо такова. Не го са подиграли на историята на Букуко. Да, това е. Borderlands 2. Уверите, играйте с четирима приятели, са на серията от мен. Много лаги обаче. Ние минахме точно първата мисия или първите две мисии. Ние не можем, ние първата ми се не бяхме да минем. Да, и се настрахме от смях, защото буквално всичките забавяха, другите и крадяха амуниция направо. Това е винаги, това си винаги така. Не, Borderlands 2 беше много зле така балансирана, защото ако играеш с повече от двама човека, там супер много патрони отнемат. Да, всичко ставаш супер трудно. Лошите. И сирената Не че става трудно, просто става там скучно, защото с 1000 патрони убиваш един второ ниво там. Да. И оная Сайрен май... Да бе, Сайрен се казваше онази Майя, да. жената, дето дигаше и ги мяташе. Това беше Майя. супер опа, брат. С един спел лапваш всичко буквално. А пък там скила на оная нинджа, там беше супер. Да, супер това беше някакъв момжа. Имаше хубав крити глупости, ама оттам нататък. Да Мексико Хиспаник обаче беше много... I am Salvador! Салвадор! Где Спаник Мехико? Хиспаник Мехико. Познайте кой аз играх в Borderlands. Никой никога няма да познае. Малък, нарича се Салвадор и единствения свестен клас в цялата игра. Ония с турета? Не! С оная с роботът. Бързъркара.
Да бе, това казах, не с работата. Уная с роботът се нарича Салвадор. Да, Уная, женски род, с робота се нарича Салвадор. да. Запозна... Както она е от Death Note. Да те запозная с майка ми Иван. А баща ми Димитричка. Та. Това е истинната новина за днеска. Подкаста свърши, чао. Нали, давай, ти си. Филми. Go, Google, Power Rangers. Ай, стига това нещо. Ти виж кой сега е пача? Не беше. Хубаво беше. Аз се смеях. Много. Давай. Аз съм. Окей! Ридик! Нов трейлър. Ще го пускаме ли? Разбира се, без 30 секунди. Айде сега се връщаме. Бой. Whatever happens, no matter what they tell you, don't let them take their chains off me. You're not afraid of the dark, are you? Окей. Да. Върнахме ли се? Да, върнахме се. Господин трейлъра е много слабичък за тизър от 30 секунди. Човек, какво да направя? Харесвам. Имаш Ивания Ридик в униформата на капитан, на генерала от втория филм, от Хроники, завързан с шибани вериги като тъпия Одисей върху някакъв камик. Прометей. Прометей, да, не Одисей. Тотално бърка. Първо Прометей е титан. А Одисей е просто човек. И Одисей Има- титан. Букуко Одисей шибан титан, защото той помага единствено на боговете. Мри в война. Върви го прочети. Ще не е титан Одисей. Прочети го. Окей, Уикипедия, окей, ще чета. Уикипедия. Айде. Не, чакай, аз ще го направя на камера, защото ти си букух ще излъжеш. Това е Get Edition. Чакай го цъкна. Пак че им падна. Промити... Не е титан, пише, че е герой само. Мри в война, бе! In Greek mythology, Prometheus is a titan. Аз ти говоря за Одисей, не за Прометей. Прометей е титан, аз ти говоря за Одисей, бе. И Одисей е титан, бе. Одисей не е титан. Одисеяс. Грешка, не мога Пише, че е герой, не е че е Мри в титан. война, титан е. Фак, не е титан. Като Шварценегър пожал. Get Edition подкаста свърши. Как ще гето говорихме за гръцка митология, това е просто Да, и отворих Уикипедия по средата на нищото. И избърках два пъти как да напише Одисей. Браво на мене. Пък! 10. След Get Edition подкаста, щупената чаша в кабела с всички контакти, които съществуват на този свят, и само 3 литра вода в тях. Чашата, каква е тази чаша? Тази- Панна. Тази чаша е по-голяма, значи, от моята бутилка с Дерби Кола, които със сигурност не ни спонсорира този епизод. Да. Пийте Дерби Кола, ще ви освежи. Едно към едно. Камено. Без подкаст. Без подкаст. Ever. Трейлъра на Ридик, за който ще говорим при 3 минути. 10, не знаем. Време. Добре, разбирам, че е тизър, обаче 20 секунди само там от трейлъра и това е. Не разбирам. Защо? Хубав е, защото той и Ридик в Chronicles, аз лично не съм гледал Pitch Black, не знам, така че бил хубав. В Chronicles беше точно базирана на това, смисъл Ридик е, нали, добър боец, обаче идеята е повече да се страхуваш от него, отколкото нали, Той и в играта май беше той. Да, и в играта. Играта е много добра. Играта е една от добрите игри в филма. Както няма значение. Играта направиха веднъж и направиха наново. И това са двете игри за Ридик. Да. И е много добра играта и филма Chronicles е много добра, също много харесвам. Има една програма, която така лекичко няма да назвам. Канал 3. Където пускат Ридик през шибана вечер, брат. Та няма как да го изпуснеш този филм. Човек, много тюх се чува, да знаеш. Стига, бе! Замина ми целият разговор за трейлъра.
Не, чуваш се добре, обаче пак тихичко леко се чуваш. Окей. Те добре ли? Да, ста. Ста. Като Дони Бургазли. Гледай да ти изгори само компютърта. Чакай. И сега можеш да чуем само Пу! Да, то ти да не е началото на някакъв дъбстеп, брат. Let the bass drop. Искам, чай сега. Ще Това застана в беше тази поза. импровизиране. Искам професионалните еди да сложи двата и пламъка. Те. Толкова. Видик, да, гледал си първия филм, втория филм. Да, преди 10 години. Отведяш канал 3 вълба, бе! С нощи можеш да го гледаш. Няма канал 3. Ще гледам вечера. Ще гледам вечера. вечера. Даже не е Евроком, даже объркай канала. Ще го гледам до вечера най-добре. Не, до вечера. Хроника. Или утре вечера. Хроника съм много добър, не съм започвал. Хроника съм много добър. Може трябва. Не, наистина трябва да гледам. Аз спомням, имам бегли спомени от хрониките на Редик, съм гледал, обаче не си спомням. Кога? Добре, аз много обожавам го този филм. Много добър. Сега щом ще правят трети, който ще е буквално Вин Дизел от Бързи яростни 2 насам не си правил. От Бързи яростни 3 насам, в който участваше за 2 минути и си правил хубав филм. Не, говориш за Бързи яростни 4. Той беше в единицата и четворката е петиция. И в тройката беше накрая, в Токио Дрифт беше накрая. Не знам, може. В Токио Дрифт беше накрая? Не беше ли двойката Токио Дрифт? Двойката не е там, когато с чернилката отиват да крадат някакви... Не знам, няма значение! Да, Хайде да продължим разговора. Имах чувство, че ще е 10 минути за Роки 4, който всъщност е Роки 6. Та, нека слеза малко по-долу, за да ми е по-комфортно. Та, Боя, не падаш в ямата! На Тартар! ти от Star Wars, бе! Не, това е пак и от гръцката митология. Добре, ме Въпреки се. Тартар е в подземието, там е Кронос, който не е мъртъв, но не е и жив. На парчета е просто. Който хибернира. Хибернира, да. Чакай, кой му беше изял кура, че му придоби силата? Какво? Не му бяха отрязали мъжеството. Не знам за какво Ясно, говориш. че мъжество означава кур. Знам, знам само, че Зевс го беше нарязал на Кастрал. парчета и... Не знам дали го кастрал, обаче знам само, че го нарязал на парчета и го фърлял в там. Не, бе, той зади нещо получи си. Като няма значение. Гръцка митология. Следващия подкаст е изцяло на митологията на индонезийска Япония. Да, защото аз сам ще бъда. Да. Ти ще си лафиш сам. Или ще викнеш някой да ти помага. Never! You're Айде, a рай, го survivor, you're not gonna give up. Ай сега, знаеш ли да продължиш да почнах пишния стан? Фак, там на мен. Играш като... Тей! Ридинг 3! Вин Дизел! Да. Не! Продължи. Не знам, много ми там... Нека започне изречението от начало. Да, български. Думи, Това е някакъв познавате. език трябва да е. Значи, Да, там и почна, бейбихо. Да, ще ограбят къщата ми и никой няма да разбере просто. Какво стана, Янко? Карай. Ще си купя нов компютър, не без това. Само 2000. Ти дай. Чакай, че все пак. Така, значи в началото, когато оня ястреб влетя в картината и почна и се отвори устата и помислих, че Вин Дизел почна да говори. Мислех, че той ще е ястреба и това ще е филма. Вин Дизел има един от най-добрите гласове в киноиндустрията, лично. Да, той... И говорихме, мисля, че говорихме това за това миналия подкаст. Той е в една по-стара анимация, не е толкова стара от 90-те, там мисля, че беше на Дисни.
Или на DreamWorks, не знам. На The Iron Giant. Да, говори. Да, той е гласът на роботът. Той може 10 фрази там, Пак. Той иначе е голям нърд, както иска да каже Вин Дизел. Да, за господин бодибилдър. Да, нищо, че има мускули по-големи от главата ми. Той... Сега аз го харесвам много. Да. Че филмите му са малко. Има характер. Да, филмите му са малко ме. Ме. Особено там The Pacifier. Не, The Pacifier. Това филм беше хубав, бе. Аз го харесвам. Да, хубав е, ако не го гледаш като екшън филм, ако гледаш просто като някоя комедия. Аз го гледах като комедия, бе, какъв екшън. Да, значи е хубав. Да. Това ли беше господин Тартар, бихте ли се върнали в подкаста с Тартар? Той нямаше някакъв сос Тартар, бе. Да, има и кюфтета Тартар. Или не. Има компания май за храна Тартар, бе. Може би, не знам. 32 минути сме вече в този подкаст. Единственото, за което успяхме да говорим е за гръцка митология, сос Тартар, как са кастрирали... И как някакви цигани се изполи на очите къде ти. Да. The best podcast ever. 10. 10. Да. Окей, твой ред. Нека да говорим за нещо изключително сериозно. Както всички Сериозно ти. предполагам, че знаете, казвам го в 32-та минута, а не в първата, защото съм глупав. Тази седмица бе Pax Prime. Той също още тече. По време на Не. този подкаст. Не, мисля, че в неделя беше последния ден. Не знам. Това е последния ден, днеска. Да, може. Да, Pax Prime е една от по-малка конвекция. Не конвенция. Български! Български! По-малкото събрани от Pax East, West, Бигов майката, Pax Prime е по-малкото от двете. The best of both worlds. You get the best of both worlds! Извинявам се. Благодаря, Хана Монтана. Ще ви купя, ще ви платя за хирургията на ушите. Да. И за новите тъпънчета. За очилата, за напукания ми екран. Pax Prime. За чашата ти. Изключително много, дай за контакти, изключително много релиз имаш на Pax Prime. Като според някои хора, които са леко явно умствено останали, най-големия релиз е било съобщение от сега. Ще има много внимателно. Capcom, хората, които са направили Mega Man, Чакай Street Fighter. Да, слушам. Mega Man, Street Fighter, добави още нещо. Mega Man vs Street Fighter, да знам. Capcom vs Marvel. Capcom срещу всеки. Да. Защото просто не им са съди на хората, те решиха да ги процнат в игра. И... Там, ония с куката. Оня с Как би? куката. Не знам. Надявам се, че играта не се казва Оня с куката. Това би било странно, защото Capcom не е българска компания. Велика компания, наричана Disney, която направи бая филми и бая анимации. Ще правят игра. Ще познаеш ли, господин Янко, каква е игра? Kingdom Hearts. DuckTales Remastered! Или чичето на Доналд Дък ще тича из замък и ще скача върху хора. Да, това е ремейк на една игра от там първото Nintendo. Не, чакай. Слава тебе, Господи, слава на Исуса и на всяко божество съществува някога. Capcom ще правят нова игра, която не е нова, е ремейк с Disney на DuckTales. Ма те правят ремейк на собствената си игра, ако искаш. Те правят ремейк на каквото има. Скоро ще има Capcom да ремейк. Ще уволнят другата компания и ще взимат синовете им да бачкат там. Та DuckTales, която мисля, че нямаше официален релиз в България, защото може би... Защото си спомням... Не, аз не си спомням, аз не бях роден тогава. Когато бях на твоите години! Не, баща ми е казал, че нямаше такова... Български. Така, баща ми е казал, че през 80-те нямало такова Nintendo, имали са такова едно компютърче, такова малко, дето играло Каратека, ако си е играл. Оле, Каратека е много добра игра. Това е била единствената игра. Тя е много добра. После аз като бях роден са купили такова
Nintendo в кавички огромни. Демек Atari от пазара. Нещо такова да е, да. Дето идва с такива специални дискетки, дето с по 50 игри. Толкова така, Да, да, с по 50 игри, които бяха на Nintendo, да. Да, DuckTales, случайно не се е играл. Да, всъщност. Играл съм я. Ами да, якичка се е така ясната. Не знам как ще направят долу да става поне. HD ремастър е, просто ще се разпярнат нова графика. Да, но. Защото и ако си играл Monkey Island, играл си? Да, значи, нали, и на нея и бяха пуснали там HD релиз. И то беше. И на компютър беше. Той просто първата игра и втората обаче с по-хубави графики и с там гласове. И там бяха хубави, така ясната. Ми дано и тази да е хубава. Това от не. Между се бях взрял в една точка, която е на дъното от дънта страна на клавиатурата ми. И даже не съм то чул нещо, както няма значение за песен себе го в майката, да свърши тази тема, ти си Янко. Обиди ме. Дълбо. Как може да ме обиждаш? Защото 4 пъти съм ти казал до сега да мрежа в една и ти се обиди от това, че те слушах. Да! Защото много хора са ми казали да умра в екскременти. На рождения ми ден най-доброто пожелание беше гледай да не умреш от песок, което е пясък. Така че да. Ще ти го пратят. Трябва да си напомня да ти го кажа това на рождения ден. Да, 25 септември. Давай. Ти имаш същия рожден ден, както един мой съученик. Дебел ли е? Не, той е един мършъв такъв. Един слаб такъв. Защото думата клечав или слаб ти беше достатъчно Клечав, да. И ти реши да кажеш Мургав, да кажем, мургав. Да си изцели прилагателното. Браво. Да. 10 would watch again. Ти давай, ти си филми, go! Филми, чакай. Не съм измислил нещо. Значи, говорихме за Одисея, така. И излезе нов трейлър. Значи, излезе нов трейлър за Star Trek. Да, това се опитва. Да го пуснем ли? Да, това се опитва да ти кажа, че трябва да пошефани Бенедикт Кръмбамбамбамбач. Защото забрах фамилията. J.J. Abrams. Така. На актьора! Чакай. Как Не, и актьора е J.J. Abrams, ти не знаеш ли? J.J. Abrams е написал сценария, режисира. С J.J. Abrams. Написал е сценария, режисира, той играе Каптин Кърк, той играе Спок, той играе кораба, той играе планетата. Застанава и така в рекна позиция. Той играе всеки ленсфлеер във филма. Да, те няма го на значение. Нека изгледаме глупая трейлър. You think your world is safe. It is an illusion. Enjoy these final moments of peace. By now, all of you have heard what happened in London. The man who did it is one of our top agents. Your commanders have committed a crime I cannot forgive. None of you are safe. Clear the room! Have I got your attention now? This could just be the beginning. I request permission to go after him. Starfleet is not about vendetta, Kirk. Maybe it should be, sir. Jim, you're not actually going after this guy, are you? I have no idea what I'm supposed to do. I only know what I can do. We're gonna do this, we gotta do it now! We will not fit. I told you we fit. I am not sure that qualifies. I watched you murder innocent men and women. I will make you answer for what you did. You have no idea what you have done.
I will walk over your cold corpses. Let's go! We're outgunned. Outnumbered. So we come out shooting. I am better. At what? Everything. Това беше трейлера за Star Trek Into Darkness с участието на Бая Мангал. Янко, ти си. Star Trek 2 Into Darkness, гледал ли си първата? Да, с нощи. Първият филм. С нощи го гледах, защото видях трейлер за новия. По Евроком ли? Не, по Замунда TV. Окей. Замунда не да. Точка TV. Точка TV, разбира се. Значи и аз съм гледал първата част и хубав е филма, ако го гледаш като... не като Star Trek филма, просто като екшен филм. Защото много хора не харесват първия филм, защото... как да го обясня? Защото не е точно в духа на Star Trek. Star Trek, поне оригиналните две... той има повече две серии, но оригиналният сериал от 60-те и там The Next Generation с... Next Generation съм гледал с Жан-Люк Пикар. с професор Xavier, да. Да, защото те не са толкова за екшен и за битки и за бой, а са повече за такова експлорацията, да, на космоса за по такива мирни преговори, такива неща, не за... преговори, кур. Тогава там всеки епизод буквално стъпваха на някаква планета и нещо ги нападаш и трябваше сета лейзърс тустан. Лейзърс, не лейзърс. Лейзърс, бе. Фейзърс, бе. Лейзърс, глупа съм, не мога да поговоря, даже на английски. Сега, и... Английски ама проваля. И да, предполагам, че много имаше... Няма, обаче в там филма повече... Буквално всяка втора сцена или то с капитана чукаш някой. Който също не е капитан. Да, все още не е капитан. И забележи как казах някой, не някоя. Капитана, това... буквално имаше... затова мога да спорим, че с нощи гледах филма, имаше буквално една сцена, в която пореше някой. И беше в първия. Да, предполагам, наистина. И оттам нататък нямаше абсолютно нито една секс сцена, освен секс сцената, през която гореше през тундрата на някаква планета. Един така само около скромните 5 метров червей с крака и падаше по хом. Това беше най-хубавата секс сцена в целия филм. О, човек, Fab all day, all night, просто на меня. Да, това ли беше? Да, добре, обаче в оригиналната дете още от 60-те, там оригиналният сериал... Не, оригиналният Star Trek просто. Те са Star Trek, Deep Space Nine и Enterprise. И да, не, значи Star Trek, Deep Space Nine, Voyager, Enterprise, The Next Generation и имаш още... Не, Enterprise и... поне мисля, че е така. Както и да е. Там в оригиналния сериал от 60-те, той всеки... Не мога! Как му не може да тътър тук? Мога с тази ръка. И то всъщност е някое такова смисъл, то не е баш. И това можеш ли? Да. То И така, там в оригиналния сериал от 60-те, той буквално всеки епизод по минимум квотата му беше по минимум две мацки от зелен происход да порка. Всъщност чувам се добре. Да, Да съм честен, да, защото като говорех и отдолу не съм мислиха зелените чертички, които го означават колко ми е шума и стана някакво. Но ще правим на нов шивалия подкаст! Вярвай си. За кое ще умра. Yes. Така. И чакай, докъде бях стигнал. Да, и там всеки епизод по две зелени мацки поркаше. И не беше толкова екшен, защото бюджета им не бе малък. В оригиналния, точно в оригиналния беше, да. В оригиналния имаха... Не, в оригиналния нямаха такива спейс... Деца в космоса.
Обаче винаги като паха някаква планета имаш някаква крула и ти искаш да ги уби. Да, наистина. Обаче, Да. обаче и в новия филм има Филма си такива... беше цял. Аз според мене, лично, според мен нарочно те го направиха да е екшън, защото ако не го бяха направили да е всъщност екшън, нямаше как да го вържат някак с историята, нямаше как филма да е интересен. Лично според мене. Защото... Ма той филма не е ли чисто нова история, защото нали там нова... Оригиналната история, той Джеймс Ти Кърк хаква изпита Кобаяши Марун, май се казваше. И така си взима, обаче никой всъщност не разбира, че го е хакнал, май. Освен Спок. Освен Спок. И Спок го пуска, а пък не съм много сигурен за всеки, който гледа Star Trek, от двамата човека, който гледа този подкаст, моля ви не ме линчувайте. Защото е трудно, защото сте един хуй. Да знаеш, че аз съм един от тези двама човека. Да, аз съм другия. А пък и двамата не гледаме Star Trek пък. Пък в филма всъщност те го разбират, те го гонят го от академията и става някаква криза на Вулкан, защото там... Да, и не става капитан, да. Да, някакъв пътува във времето. Не, чакай, това беше съвсем друго нещо. Още в началото, там ония баща му. Да, баща му умира. Да, в оригиналната серия той не умира, той си живее. Да. И там е... Всъщност те даже във филма казват, че в момента в който уния са попаднали в смисъл са върнали във времето, са направили нова действителност и нова реалност. Направи нова действителност, да. И затова това е нова действителност, не е онова от шоуто от сериала там, 90-те, от 60-те. Това е различно, което аз не знам, що хората там мънка, че е различно, защото то съзнае, че е различно, даже в не знам. мънка, че е различно. И там, и за новия филм, да говорим... Into Darkness. Харесва ми, че е Бенедикт Къмбърбач. Оле! Шерлок! Злодей! Оле, много обожавам този човек, просто прави уникална простила в Шерлок. Това е... Който не е гледал Шерлок, първо да го изгледа, после да мре в една, защото някак го гледате докато сте мъртви. Оле, много е добър този актьор, бат, супер добър е. Яд ми е само, че получаваме един сезон на всяко десетилетие. Да, и са по 3 епизода от час и половина. Пак, 3 епизода. И по час и половина все пак. Да, не като да кажеш са по 20 минути. Да, брат, скила, аз после ще ти кажа нещо за статек. За досиетата Хикс за Кайм са по 50 минути всеки епизод. И сезонът се състои от над 30 епизода. Да, обаче този досиетата Хикс американски сериал. Американският сериал има определен брой епизоди, който трябва да направи. И после, ако има добри рейтинги, получава още там 8 епизода, защото първоначално получава 13 епизода, които трябва да направи. Ако пилотът му е харесан от едно студио, трябва да направи още 12 епизода, да получи 13 епизода. И ако му захуба и рейтингите, получава още 8 епизода и получава 21 епизода на сезон. Обаче в Англия е по-различно, да, защото правиш един пилот и ако хареса студиото, и можеш да правиш колкото епизода искаш. А повечето студия избират там по 5-6 епизода на... Сега време е за малко нърд информация. Снощи след като гледах филма Star Trek, първата част, в началото на филма, там след Paramount или там, който го правеше и след всичките, последното беше на Bat Robot. Не знам да ги казват за Bat Robot Productions. Без да го пише в Google, според теб, кажи ми какво са направили. Bat Robot. Идея си, няма Батман. Бат като лош, глупако. Bad Robot. Той е там железният гигант. И говорихме преди малко. Не мри в една глупа се. Те, Bat Robot са направили и чета Heroes, Lost. Защото те са на J.J. Abrams, да, това е компанията J.J. Abrams, да. Fringe, най-добрия мистери сериал на това десетилетие. Star Trek 1 и много яки филми. Като Super 8. Да, и Super 8 са правили, май. Не, Super 8 е на Lucasfilm, бе. Той ли? Да. Може, не знам. Както е. Просто се изумих, брат. И аз се чудех актьора, който играе Спок. Закари Ливай, той е от Heroes, да. Той първо е... Не бе, стария Спок. Той че е от Heroes. Стария Спок е... Ленорд Нимой. Да, Ленорд Нимой.
Играе един от главните актьори в Фринч. втори, трети, пети и пети и шести сезон на Фринч. Да. Да, знам, той беше главния злодей. Помням само, защото бях... Мамаш! Няма да ми спори за сериал, който гледа допреди 2 месеца. Не, беше не... злодей, отначало беше лош, после искаше да се направи вселена, после всичко се оправи и помагаше на всички. Мирфана. Да, ами аз съм гледал само първия сезон, ти какво искаш? Слабичак. Чак добре, че само от него си гледал, че ти ще се намразиш до живота. Оле, третия е много зле. Човек, гледам сега в двете картинки, деца най-долу и идея нямаш как се причаме само. Двамата така сме сгърбени с чула, с такава коса, с слушалките, с такава тениска. Единствената разлика е, че моята тениска е на Ливърпул. На Ливърпул, на футболния отбор или на Ливърпул града? Мисля, че на футболния отбор. Не гледам футбол, между другото, само си избрах тениска. Ливърпул бяха най-добрия, един според мен, аз още ги харесвам сега с слабия новия сезон. Как можеш да не гледаш Татък, а? Ленард Нимой беше един от най-добрите... Спокове някога. Спокове някога, да. Те двама. Да, не. Двама? Това двама. Двама са. Другите са жени. Съмнявам се, че е играл жена. Той има една песен от 60-те, Ленард Нимой, дето е пее за Хобитът. Пее историята. Да бе, песен. Не се шегувам, наистина. Това човек е супер епичен. Много не харесах. Надявах се в Star Trek да върнат оригиналния, ще кажа Пикард, да върнат оригиналния Кърк. Уилям Шатнар. Да, Уилям Шатнар. Надявах се. Виждам ли си го скоро Уилям Шатнар? Слабичък така. Да. Няколко килца е надал след Star Trek, обаче слабичък. Няколко стотин. Тона. Много така, наистина, странно. Аз говоря, просто не разбирай. Като мене горе. Той е много добър беше той тогава. Не сме говорили за трейлера, така истината. Трейлера е... Трейлера, ето какво става в трейлера, нищо го гледахте преди колко 20 минути. Ето какво става в трейлера. Значи, бум, Лондон го взривяват, какво ще правим? О, вижте, тази блондинка е само по бикини, какво ще правим? О, вижте, ще вкараме там ще вкараме ония там кораб от Star Wars, Millennium Falcon, ще го караме в някаква дупка, обаче Спок ще каже, че няма да можем, обаче ще успеем и Спок ще каже някаква крилата фраза и накрая Бенедикт Къмбърбач ще бъде по-гаден злодей от новия там мандарин в Железния човек 3 и това ще стане в трейлера. Трябва да говорим някой за Железния човек, както няма значение. Та! You will never see Искаш ли моя трейлер? Кой трейлер? Бум, Лондон гори! Кола мацка! Лондон пак гори! Кораба минава! Той не стреля! Да, ти кама! Как в стая от 50 човека ни нацели нито един лазер от 50 лазера, никой не знае! Оцелахме! I am better at you, at everything! И съм ето от кораб. I will walk over your cold corpses. Star Trek 2 Into Darkness. J.J. Abrams. 10 от 10! 10 от 10! Голи мацки! Бояни няколко продъкшън за всеки трейлер. Наистина трябва да направим войс-овери за всеки трейлер. Не, аз лично много харесвах трейлера. Преди си само да направим войс-овер на трейлера на Inception. Буам! Inception. Кристофър Нолан. Аз съм дълдата китайчи. Той беше ми китайчи там. Между другото, едно нещо, което не харесах. Не харесах, ми беше изключително смешно. В Star Trek 1, с нощи, който гледах, не е много първата част ми тая от 2 да етап. Единственият китаец на шибания кораб, знаеш как са би с катана? That's racist! That's racist! But it's the future, so we don't care. На кораба на Обединените нации USS Enterprise имаха две чернилки, едната от която беше жена и беше гаджето на Спок. Как? Защо имате две чернилки? И пича, който играе шотландеца, кой ги телепортира докато се движеха в Warp Speed, скочи. Скоче! Shaun of the Dead има най-добрия акцент за 20 минути от филм някога. Уникално добре. Трябва да има такъв... Beam me up, скоче! Beam me up, скоче.
Имаше една Химия. много добра фраза да го направим се едно да оцелим куршум с по-малък куршум, докато го стреляме от невидим пистолет, докато нямаме очи и яздим кон назад. Това е много добра фраза. What? Star Trek. Ако не сте го гледали, аз също знам, че много имат правата на Star Trek 1 и ако бях на тях, ще ги пусна сега. Ако не сте го гледали, интернет е едно много добро място. Има един много хубав сайт за Мунда. Google is a friend of mine. Да, Google е добър приятел. 40 минути в този подкаст и успяхме да прехвърлим точно 4 теми. Знаеш на кой ми приличаш? На оня от It. Не си първия, който го казва. Не. Та, Даже и без. предполагам, че съм аз. Нека говорим за нещо най-накрая, което е свясно. Окей. Super Giant Games или създателите на Bastion. Най-добрата игра за 2010-та. Което още не съм довършил. Оле, Не ме бий! много добра. Това е една от малкото игри, на които накрая съм... Знам, якичка е просто... Стигнах до едно място и ми умръзна. Да, са пуснали нова игра, наречена Транзистор, която много хора наричат Бастия на бъдещето, което не е вярно. Ма прилича много на Историята Бастион. Транзистор е всеки в бъдещето има свой собствен клас и ти играеш една певица, която е преследвана от 5 асасона, както е на фенски, което буквално е асасин. И в Сериозно? решение, преди да те убият, нещо те телепортира и падаш близо до един меч, който се нарича Транзистор. Който е, играта е RPG Hack and Slash с някаква дълбока история. Първо, Както и Бастион. Бастиан имаше много добър анонсър Ръкс, пича с брадата, черния, знаеш го, предполагам, играл се достатъчно, който го Да, говори да. добро. Не е черен, той е бял. Да, както няма значение. Не знам войс актьора какъв е, дали е черен, обаче. Който има къстъм саундпак в Dota. Ако някой иска ми го купи, ще му дам Steam или малко. Той е гласа на меча. Момичето, което пее Build the Wall, се казва песента от Бастиан. Да, песента в... Да гледах видеото на този пискет и песента, която е в началото, много е яка. Да, тя пее, нямам идея. Я напиши в Google Build the Wall, че да кажа подкаст, дето идиш ама. Кое? Building the Wall, Бастиан. И ще ми кажеш как се казва точно певицата. The Wall of China, не Бастион. Не Бастион, бе. I am good at writing. Build that wall, не building the wall. Да? Да я пуснем ли? Като втори част? Не. Добре, няма. Песента е много добра. Намерете я. Много добра. Певицата, която пее тази песен, на която ти си съкъв, не мога ми доставиш името, е главния, пее всички песни в Транзистор и е главния глас на женската протагонистка. Главния глас, не мога. Много стих. Да! Певицата, която пее песента Build That Wall, озвучава главната героиня в Транзистор и пее абсолютно всяка песен там. Надявам се, че и съм чувал тих. Нека малко. Така, Get Edition. И тя е много добра, гласът е изключително добър. Ей, хеч, силно се чуваш сега. Янко курво умри в лайна. Дай 5. Аз съм от другата страна, бе, тапак. Не си за мене си от тази страна. Ство! Тук съм! Добре, хайде. Ти, готово! 6 плюс 10, без Sky5 ever. Най-добрият подкаст. Транзистор изглежда много добра, аз също много харесах Бастиан, трябва да я играете, купете си в Steam, не се купайте в Steam, за да си богати кобелета ли сте. Играйте я, накрая имаш един много труден избор, който лично за мен е изключително труден. И се надявам, че ще направите правилния избор, защото аз направих това, който за мен ми хареса и беше тъжно. Защото беше много тъжно. Да, това е. Не, дано играта да е хубава. Наистина, разбирам защо хората мислят, че изглежда като Бастион, обаче е sci-fi. Защото наистина... Същия Същия арт стайл и същия тип игра, защото нали е топ.
и хаксваш и топ-даун такова. Да, топ-даун вю. Обаче много ми харесва тази механика, където спираш времето и си избираш стратегически там. Да, къде... това е много добро. Това ми е арва много просто. Защо не мога да се наместя? Окей. Да, извинявам се. Просто също гледам по малко са. Както и няма значение. Имаш някаква новина или да продължавам, защото имам две от моите? Продължавай, аз свърших с Не, мисля. добре. One Piece, анимето, което го има от съществуването на света, пуснаха игра с нощи в... Това е 12 първото наши аниме на време. Исус. Той гледа, Исус е гледал първото, това е първото му аниме. Да, това е тъпа шега, извинявам се. Можеш да си пуснеш, как се свърши, бил в майката, ще продължа да говоря просто. Та One Piece, които с нощи към 12 пуснаха нова игра, за 3 часа в Япония, или в Азия само, продаха половин милион за 3 часа. Половин милион копия. Да, проверя само. Колко е половин милион копия? Pirate Warriors. Да, бе, естествено, че се знам. Омега 2013. Аре Gamer News. Не. Значи, One Piece Pirate Warriors 2. Да. Това ли е? Да. И кога излиза? Но ще излезе в 12. В момента, в който пуснаха линка, бяха минали час половина и пуснаха 5,5 милион копия. Половин милион е бая мангал. Не, сигурно. За Япония не е много текст. За нас е бая мангал. За нас е бая. Имаш право. Чакай, гледаме сега колко са. Аз не съм гледал това. Колко е? Pirate Warriors 2, кога излиза? Излиза, да. Май 20 марта. За PC ще има ли порт май? Или тя е за... Не, само за PlayStation и PS Vita. Да. Та няма... Япония излезе 20 март, в Европа и Америка август. Fuck you, Japan! То предполагам, че е добре, защото... Следващото новина е играта The Last of Us, която пуснаха бъде в майката кой за PlayStation значи. Само за PlayStation. Която е, доколкото разбрах, Survivor. Някаква епидемия е минала земята, градовете са джунгли, ясно ти е горе-долу какво е, малко като... как се казваше, унази игра, в която ти играеш един баща. The Last of Us. Не. Dead Rising 2. Нямаше зомбита. И имаше една много добра функция, когато се катериш в пустини, можеш да слагаш питон и да си почиваш. Пич, не знам за какви игри си играл, обаче... Моите игри нямат питони в тях. Миналата година излезе, бе. И като ти чуеш, ти са... Първата, буквално, взимаш оръжие, тъй като в пистолетите няма патрони, караш един пич да скача в дупка. Играли сме, защото спомням, че я играхме двамата и си говорихме. Не си я спомням, не. Сори. Не си я Ще спомням. има Не. анотация как се казва тъпата игра. Не, няма да има. Аз Ще няма се да не се притеснявай. Та, в The Last of Us играеш Джон или Джин или Джим или Кери. Та, играеш Джон, който е някакъв психопат убиец, който ни го ебе нищо и за храна, пари, оръжие, буквално не знам всеки. Не знам за какъв курс на тия пари, да съм честен. Не е The Last of Us, не е ли и той е баща? Не, той не е баща. И с приятеля с някаква Ели, която е някакво момиченце, което е супер интелигентно и двамата трябва да целят. Да, това е. Коментари на още една survival игра, която предполагам, че е точно толкова е survival, колкото Lara Croft. Сетих се, играта се казваше там I am Alive. I am Alive, да! Точно е игра. Не е нужда от анотации. Да е. Чакай. Survival. Не, наистина не е баща. Окей. Окей, да. Не. Има функция питон. Да, питон. Давай! Мамка говори за survival игрите. Чай, чета тук плота на The Last of Us. Така, какво да говорим тя? Survival игрите или дали тази ще е толкова точно survival, колкото Tomb Raider. Tomb Raider беше такъв survival просто. Да. Просто. Не знам точно как биха направили Survivor игра. Значи, как би предположил... Не. Според мен,
Да, как според тебе би била добра Survivor игра? Да Някоя? има супер малко патрони първо на първо. Да трябва да ядеш. Нещо като Sims. Не, питам се, да, дето можеш да караш сима ти да скочи от покрива на... И да си гори бебето. Да. Там имаше една игра... в Fallout New Vegas там. Има една механика там, ако избереш най-трудното ниво там, Extreme или беше, не, Real или Realistic беше. И там не можеш просто да ходиш из пустинята и лади, да, без да пиеш. Трябва да пиеш и да ядеш, иначе умираш. Обаче е супер смотана механиката там, защото ако пиеш газирано, повече си жаден, ако пиеш вода си още повече жаден, защото водата е била така, много мръсна била нещо такова. Не знам. Не знам. Това ли беше? Това е, да. Да. Да, Survival според мен трябва да накрая да има някаква хубава Survival игра, която да не е Minecraft. Защото Minecraft са просто към Survival. И Да. има една... Сумно се да дракона. Don't Starve май се казваше. Да, тя Тя е много добра според мене. Аз ще ме харесвам. Самия пен, скетч, арт стайл много ми харесва и музиката е добра. Че се протягам днеска 10 пъти съм се потегнал само в тия 20 минути, брат. Аз лично не смятам, че The Last of Us ще е survival, ми ще е буквално шутър с елементи на хранене и да спасяваш малкото лапе. I'm Alive беше горе-долу survival. I'm Alive беше супер тъпа игра. Нямаше функцията за храната. Имаше стамина там, спомням си, може да ти определено време. Като че са 5 секунди на саморя и трябва да забиеш питоня. Питоня? Така питон говореше, мога да разбера. Слушай сега, тъй като той беше някакъв фотограф, катерач, супер човек, знаеш как се стреля с всичко. Спайдермен общо, с оръжия. Беше намерил в раницата си някакви колчета, които се наричаха питон. Или да, питон се наричаха, което ни го наричаха питоня. И де факт, щом съм му реши, забиеш колчетата, фащаш се на тях и седеш на две ръце. На 300 метра да кайма в някоя сграда. И така си реджинваш и стамината, която падаш буквално на 2 крачки. Как го правиш това? Обясни ми, няма ли просто повече да си умориш ръката ти да си умори повече? Аз не знам, това беше идеята. Забиеш питоня в някакъв джамик, който няма да се щупи, разбира се. Няма да те стреми. Фащаш се, издиш и преш. Ще остана тук, докато или падна, или си умре. Да, или и ръцете ни се откъснат. Да. Да. Това е. Ще нямаш още нещо, защото новините ми свършиха. Това ли бяха новините? Да, нямаше не. Ните имат 300 милиона билиона игри в пак правим, обаче някак да покрием всичко. И не е добра идея да покрием всички, защото повечето не съм толкова интересен, че да покрием. Кур, забравя да говоря. Две големи новини. Blizzard направиха Yu-Gi-Oh! Моля! Новата игра на Blizzard, която Get Edition. Get Edition. Сега с това Get Edition да добре, напиши Blizzard Trading Card Game. Trading Card Game. Neverwinter Nights, Heroes of Warcraft, не, чакай. Blizzard Unveils Hearthstone. Не, Hearthstone. Hearthstone. Която е буквално Yu-Gi-Oh! С героите на Blizzard, нещо като Yu-Gi-Oh! Е магика. Ама то Blizzard Heroes of Warcraft, да. Ето, Blizzard са правили карти още преди да са почнали да правят там Warcraft. Игри. Обаче интересното беше, че те казаха, че тази игра няма да е нищо с главните им три, нали, StarCraft, Warcraft. Diablo и WoW. Играта сега е Heroes of Warcraft. Нали, има бета,
която ще е долу в описанието, за да се записвате там, да се правите на печаги. Аз се записах между за бета, няма да го ще го направиш. Аре, може. Аз лично много харесвам трейдинг карт геймовете и съм голям фен на Yu-Gi-Oh! На Magica отчасти. На Magica нещото картите тук струват по 50 лева. Yu-Gi-Oh! Няма хубави простоти от оригиналното филмче. Оригиналното филмче спомням само, че бяха отишли на един остров там за някакъв турнир с карти. Това е още първи сон. Да. Съм първи сон гледах. И после спомня, имах нещо на ръцете си там, с което играха. Не знам. Аз купих си реплика, която щупих на втория ден. Не, аз само... Мисля, че картите имах. Тесте, такова. Да, такова кутия тесте имах. Такова тесте може да си го пърне на из нас. Помниш ли втори клас имахме един такива картонни кръгчета? Да. И бяха... Покемони бяха. Погс, не знам. И спомням как ги фърляхме и се опитахме да ги обърнем нещо такова. Помням си, имаше един в нашия клас, дето имаше една кутийка. Такива само, толкова. Само Погс. Погс, окей, добре, извинявам се. Жетончета. Да, продължи. Никой също не очакваше това от Blizzard. Повечето хора очакваха Blizzard с Dota и там Blizzard All Stars беше. Тяхна си е работа, щом се направили играта, която ще е една от малкото игри на Blizzard, която ще е безплатна най-вероятно. Поне така казват. Тя няма да е... Да, тя ще е безплатна за игране, обаче трябва да купуваш карти. Трябва да купуваш карти според мен и няма да слуват функцията да печелиш карти. Не, може и обаче. Не знам, както е. Надявам се, че играча е хубава, защото и без това няма такива сериозни трейдинг карти игри. Имах Heroes там. Коя беше? Не се сещам. Обаче спомням си едно. Обаче не спомням. Да, Brain Soul Cards, там Magica е хубава. Magica, да, може. Обаче... Magic the Gathering. Да, Magic the Gathering до да Brain Soul Cards. Която всяка година правят и вместо да им сменят името, просто перват и за годината. То за повечето неща правят. Farming Simulator 2013. Да. 10. И другото голям релиз уж. Предполагам, че ти е известно предаването наречено Walking Dead. Да. Знам за кого говориш, да. Известен ли ти е най-добрият им шутър 10 от 10 Call of Duty Рафаделия? Survival Instinct. Survival Instinct. Best game ever. Коментари? Не съм играл. Нямам намерение да играя така ясната. Харесва ми The Walking Dead, обаче... И харесва ми, че играта е само с тоя, с арбалета там Дерил. Обаче... Не ми изглежда интересно, изглежда просто като Call of Duty с зомбита. Играта е направена от Telltale, които правят Walking Dead. Не, Telltale им е хубава играта. Нямат нищо общо. Играта е такава шитня. Че даже предпочитам да гледам първия сезон и втория на преданието, отколкото да играя. И какво има на първия и втори сезон? Да мога да го. Walking Dead е тъмно има според мен. Та, в играта имаш оръжие наречено Tactical Knife, което е буквално държиш нож като пушка. Като пушка. Имаш фенер. Фенера къде е обаче? Предполагаемо в устата ти. След което ръгаш така, докато ножът ти е в тази ръка и ти де факто им удраш някакъв бъгав юмрук и ги ръгаш с ножа. За survival игра нямаш нищо survival. Насякъде буквално няма експлорация, има точка А, точка Б. Мале, толкова е скучно от тази игра, че даже ще прозяваш, докато говоря за нея. Много. Почвам да гледам 10 часа Тубъска си PewDiePie и си. Тубъскаш! Отколко тях играта, Бро. My name is PewDiePie. По-зле от... От? Честото, не мога да се сравня с нищо. По-зле от планета, в която умрях. По-зле от Дейзи. Добре, съгласен. Не, с Дейзи или Уорзи говориш? Уорзи. Уорзи, да, добре, тогава съм съгласен.
То Дейзи е скучна играта, обаче не е толкова зле. Защото Дейзи буквално стоиш 2 часа в едно поле и чакаш зомбито да мръдне. 10 от 10, Survival Instinct. Без гейм! Това не знам какво беше. Та, предполагам, че това ще е края на нашия подкаст, тъй като Айде да свършим наистина. направихме толкова големи прости, че накрая даже ми свърши енергията и мисля от тия полегне да поспя. И на мене обаче имам домашно да правя. А, не, чакай, днеска може да тръгна по-рано от училище, защото днеска има франкофония. Имаш франкофония, че където че немски има франкофония. Не, има франкофония и там мисля да отида да избягам от 2 часа. Последните 2 часа са немски с една отвратителна госпожа, просто мале как е. Никой не я харесва. Има един, нейният племенник е в клас, другия клас и той казва, че въобще не я харесвам. Да. И супер е гадна. И последните 2 часа с нея и мога да избягам от тях, ако отида на франкофонията за това. Да. Отиваш, човека, който учи немски, отива на франкофония. И го. Ако не тайна, на какви език говорят там? На Франция, което също език. А ти ходил ли си до държавата Немция? Ти ходил си до държавата Shut the fuck up. Да, това тъй като е края на нашия... Ай, говорим още 2 часа за гръцка митология. Аз съм съгласен да приключиш заради мене. Предполагам, че знаеш какво точно трябва да кажеш. Ако не знаеш, просто с рандом думи. 10 out of 10. Не? Окей. Гледайте знака. Не? Окей. Гледайте Венома. Не? Не, Венома може. Венома Защото и той ни харесва знака. Добре тогава. Гледайте Венома. Обаче не саркастично. Гледайте. Какво беше онова видео на оне дето ми... Дето пратихте с нощи в общия чат там, за оне дето каза, че мрази Йоло. Оня 5 годишния. Get Edition. Какъв беше канала? Не, аз ще го намеря, не е Просто го проблем. намери, да, че не пускам Get Edition скайпа. Да го намеря сам. Опа. Гледайте Mountain Drew TV. Има the best videos ever просто. Най-гледаното му видео има 7000 гледания, има 17 лайка и 546 дизлайка. Best ever! 10 от 10. 10 out of 10. Гледайте също Hello I'm Different. Който е канал, който сигурно не е спонсориран от нас. Не правим ние там тъпите клипове, не малко. И ще гледате за най-новата ни поредица Dubbing Over Trailers. Не ще го направя. Ти ще видиш. Трябва да звучи по-селски, трябва да го переш някак на български. Сега гледайте нашата нова поредица Dubbing Over Trailers. Ще говорим там на някакви видеота за трейлери и ще говорим, да. Това е най-селското, което мога да бъда. Yeah! Не, каква беше най снимка на Рамбо с палците? Не. Да. Гледайте знака. Не гледайте знака. Гледайте знака, моля ви се, той е в едно училище с един наш приятел. Познат. Не знака, Венома е в едно училище. Венома ли? Сега. Може и знака да е. Ма знака сигурно и детската. Така, да слушаме, че и аз се уморих. Няма да го ще вперна ясно някой друг шалот. Тъй като се опитваме да влезем в изключително популярния сайт с 5000 човека потребители, Vlogbox. И в момента ним само аз ним най-малко. Vlogbox, не Vlogbox, знаете. Vlogbox, да. Който е, значи гледайте Даниил Баев, гледайте Емил Николов, гледайте Wednesday Adams, май се казваше, бъля в майката. Извинявай, ако гледаш този подкаст, за който дълбоко се съмнявам. Не вярвам. И ако въобще си цъкнала линк, ако стигнеш до тук, за което пак дълбоко се съмнявам. Гледай.
Кой беше оне? Оне с сините очи. Не го знам. Емил Конрад, знаеш го. Упармен БГ е един много добър български битбоксър. Лулупа мен БГ, моля. Упар. Да, някой друг. Ще се корваме ли още? Свършиха ми българите. Не, той пай прости за Доги Менчо! Не! Гледайте Доги Менчо! Бига он, има Диман! Бига он! Горкичка, много не го харесвам. Кой го харесва някой? Ще има 10 пъти сабскрайбъри от нас, тая приятел, хора го харесва. Чай, 10 по 0, пак си е 0. Не виждам смисъла. Имаме 3 сабскрайбъри, аз ти някакъв рандом. И по-да, сигурно. Да. Дами и господа, бяхте с Дънат Сонорли... Дънат Сонорли подкаст. Просто се свърши, аз не мога. До тук бях днеска. Бил майката. Давай. Немекс BBX, така. Чакай само да се наместя. Благодаря ви, че гледахте нашия сексток с мен, Илиан, и с моят колега Боян Конов. Благодаря ви, че гледахте. Няма да прекъсвам. Продължай. Мам, прекъсваме тук що! Ство! Продължай! Яко невероятно, няма и представя, що всеки лек като се ми останал. Вие бяхте създаден от Сонорли подкаст.